подготовка, вече видях резултата и се обадих и казах какво може още да включим. Но със сигурност не е всичко. И Татьяна ще бъде също много интересно, нали, да разбере за теб. Добре. Аз сега ще превеждаш, нали? Това може да говоря. Добре. Значи аз се занимавам с социални мрежи от 2014-та. Официално, добър ден. Започва още един влог ежедневие, който ви беше... Той започна с лапсус. Значи представям си какво ще е тук нататък. Исках да кажа, че ви обещавам, че ще бъде много интересен. Най-вече с праните мигащи. Отивам да събудя Алина, защото днес си сложихме една последна ваксина, която бях забравила, включително и личната беше забравила. И тя не иска да става, хора. Събуждаме от един час. Иска да спи. Аз разбирам, че от ваксината, ама трябва. Знаете ли защо трябва? Защото ще разберете след малко. Праните мигащи на едната врата. Тук имам халат. Да. Нашият склад. Складовото помещение, което работим вече доста години. Ще се превърне в истински дом съвсем скоро, защото ще изнесем склада от тук. И това може би ще се случи в този влог. Крайна сметка я подлъгах. С боси вафлата. Да. Добре, мама. Така. Взех си офис. Да. Взех си офис. Супер на майтап. Просто в Нова Загора имаше възможност да играя на търг за едно общинско помещение. И бях щастливката, която спечели. Така изглежда помещението. Няма да ви показвам много как е през прозореца, защото не искам да знаят хората къде се намира. Това е моят бъдещ офис, който ще бъде боядисан съвсем скоро. Имам си, така, бих казала, две помещения. Едно тук. И си имам туалетна, на която туалетна прозореца и е паднал. Е така, никой каза, че ще ми го оправя. Да, и най-интересното е, че тук има някакво помещение, което не знам как да го ползвам и как да го освоя. Но да, така изглежда всичко. Я да видим, има ли ток? Най-вероятно са изгорели лампите. Да. Така. Утре ще ги оправя. Изчукаме нови свети. А, онази свети. Да, най-вероятно са изгорели, защото тази свети. Мама, а тази не. Мама, сини лампи. Добре, мама. Ще бъди шоп. Този офис цяло ще се ползва за NG Shop. Тук ще се случва целият процес по опаковане, по снимане, по изпращане, общо взето ще преместят всичко, което е вкъщи тук. И ще изместят. Ден втори. Вчера оставих майсторите да боядисат помещението. След малко ще ви го покажа как става. Купих боя, както видяхте. Не знам всъщност дали чухте всичко, което казах вчера, че Елена подгласяше отстрани. Но общо взето нещата вървят. Буквално май за два дни ще успеем да се ошетаме, както се казва. Сега отивам да взема стълба от къщата, от село, защото стълбата, която имам, с нея не можем да стигнем лампите и да ги сменим, защото половината са изгорели. И общо взето, да, така нещата се случват. В интерес на истината се случват супер бързо. Аз мисля, че ще ми отнемат повече време. Но реално то няма да се прави нищо, кой знае какво по самото помещение. То ще се ползва за работа. Решихме просто да го пребоядисам, защото боята беше много мръсна, стара, жълта. Направихме всичко бяло вътре и сега едната стена ще бъде сива.
И всъщност там ще подредим по рафтове всички тениски, артикули, опаковъчни материали, които ни трябват за сайта. И се надявам съвсем скоро да си намерим и някой готино младо момиченце, което да дойде да ни помага и да работи с нас, защото общо взето не можем да наваксаме на всичко. Чакайте, че най-вероятно Николай сега ми звъни, трябва да спра някъде. Да, Коле. Приключена BMW-то. Майфмен. Да? Майфмен. Що ме разкарваш? Да, в мене. Май? Да се върна ли? Минува ясно. Не можеш ли с телефона и аз ще го дам после? Не знам, моя не става. Става? Как да не става? Трябва да става. Не, сега ще правя, май. Николета, и кажи и остави. Така, общо взето, за това ще ползваме помещението. Ще бъде офис, склад и да. И съм много хепи, много, много, много отдавна искам да го направим това нещо и вкъщи малко да се поосвободим от всичко, което е, защото буквално вкъщи е като склад, има всичко и всеки път, когато тръгваме да обработваме поръчки, пратки, преобразуваме в хола на работно помещение и след това прибираме всичко по кашони и общо взето много ни затормозява процеса и така много трудно проследяваме какво имаме в наличност и затова просто беше неизбежна част от нашия процес на израстване. Толкова много пъти съм правила такъв тип неща, взимала съм помещения, преобразувала съм ги на различни бизнеси и толкова пъти съм допускала какви ли не грешки, съм се втурвала буквално с рогата напред и може би това е една от основните грешки, че хората понякога в амбицията си не проучваме пазара, не проучваме възможностите си, не си даваме сметка дали съответния бизнес е за нас и затова допускаме грешки. Аз супер много се радвам, че съм си изминала моя път и че нещата ме до този момент са се случили по този начин и съм правила какви ли не грешки, защото грешките изграждат и учат. И в момента всичко, което се случва покрай NJ Shop, се случва супер последователно и супер неизнасилено. Защото всъщност около половин година ние работим от вкъщи. Ако бях създала NJ Shop преди няколко години, аз щях да се втурна с голямата кошница, щях да си взема помещение първо, щях да го обособя, щях да си направя всичко друго преди да започнат продажбите. А всъщност, за да бъде работещ един бизнес, трябва да минеш постепенно през всеки един етап и буквално тръгнеш от нулата, а не да почваш отзад напред. Така че много-много се радвам, че съм израснала до този момент, в който да мога да си дам реална преценка за нещата и всъщност тези неща да се случват така, както аз искам, последователно, без да изпреварвам събитията. И мисля, че мога да бъда полезна на много млади хора, които сега стартират. Така че ако някой от вас иска да се допита до мен или да му дам съвет, винаги може да се свържете с мен и ще се опитам да ви помогна, защото знам колко е трудно да стартираш сега и да искаш да изкарваш пари буквално от хобито си, буквално от нещата, в които те бива, но пък не знаеш откъде да го започнеш и си мислиш, че трябва да вложиш едни огромни пари, за да стартираш бизнес. Не, напротив. Бизнес не се прави винаги с голяма инвестиция. Особено когато си добър в нещо. Има си начини, по които можеш да създадеш бизнес, без да влагаш големи суми. И така, сега какво щях да правя? Отивам за стълба. Да. Така, Николай ми натовари стълбата. И сега отивам да я занесам на момчетата, които боядисват и после ще ходим за кружки. Кружки. Лампи. Хората не са от Нова Загора, Николето. Ти си от провинцията, ама хората не са. Хората му казват лампи, не кружки. Така, ето и докъде сме стигнали. На работната площадка, както видяхте, вчера всичко беше жълто. Вече всичко е бяло. И най-интересното е, че нещо бъде за дървото с латекс. Нова технология, той ще патентова. С
Сега тази стена ще бъде цялата с ето такава сива боя. Май е много тъмна направи. Добре. Тя като изсъхне ще стане малко по-светло. Не знам до къде спрях да снимам. С Николай успяхме да довършим пода. Ето така изглежда. Успяхме да сложим корниза, който падна веднъж. Камерата ми май ми е мръсна. Който падна веднъж и трябваше да го сложим втори път. За съжаление все още има ехо, но се надявам като сложим равчетата, защото трябва да отида да взема равчета. Набелязала съм ини равчета от Юск. Ехото да изчезне. И общо взето, вече си имаме офис. Днес си донесох и печката, за да може да се стопля, защото да ви кажа, доста е студеничко навънка. Имам си робот. И така изглежда. Стария ми робот. Първия ми iRobot. Бях си го купила преди. Просто бях бременна с Йоана, като си го взех. И си го пазя. И тук всякакви неща, които имам в мазето. Не тая масичка преди беше в хола. Имам си такава първогладачка. Трябваше да изглада пердетата, ама честно да ви кажа, нищо не изглади тази първогладачка. Един стар стол. И да ви кажа, ето това е бюрото, на което аз правих бижута на терасата, когато всъщност моя бизнес с NJ Shop стартира. Това бюро ми е изкарало толкова много пари, че просто не може да си представите. Има такава сантиментална стойност зад мен, затова и се го пазя. И най-интересното е, че стъклото му още е здраво. Сега ще ви покажа обаче, защото аз съм го обърнала на страни. Виждате ли колко е нацапано тук? Това е лепило и горещ силикон, с който работих. Затова съм го обърнала наобратно, защото тази страна е чисто. Но това е много сантиментално за мен и тук имам още няколко сантиментални неща, които съм се донесла. Ето тези ябълки всъщност бяха едни такива неща, които аз слагах за бекграунд, когато снимах бижутата. И от вчера имам подарък от бабата на Николай. Подари ми четирилистна детелина на мен и на Николай, за да може офиса ни да ни върви по вода. Ако се чудите защо се надъхаме си вземем офис, причината е, че просто в нас наистина вече стана too much склад. Една част от хола ни е заед с кашони от NJ Shop. Асортимента започва да се увеличава в сайта. Съответно имаме кашони, опаковъчни материали. Аз много искам и да изпращам продуктите с кашони, но просто няма къде я ги складирам. Затова ги изпращаме в полиетиленови турбички. Но вече сме поръчали и кашони, защото тук ще може да ги сглобяваме и ще може да ги държим сгънати и да ги ползваме. Така че вдигаме качеството на опаковките в NJ Shop. Пуснахме нов асортимент. Вече имаме отдела, детски отдела с персонализация. Много яко. Мисля, че вече трябва да се качени в сайта, така че влезте в описанието и отидете в сайта на NJ Shop да ги видите. Какво друго? Да, и като цяло ще работим от тук, защото Николай всъщност ходи до фермата в офиса, когато трябва да работи от компютър, от лаптоп, но той също ще си вземе едно бюро и ще може да работи от тук. И най-май много евтин, защото това е общински офис, общинска сграда и е най-май буквално е минимален. Днеска ми приключи официално цялата документация, която трябваше да подпиша. И съм вече тук, много яко! Чак не мога да повярвам, какво още не съм оправила, но... Не знам какво се случва в този ден. Той е много динамичен, но отивам да снимам тениски за NJ Shop. Успях да си настроя пикселите на сайта. Утре почват вече официално рекламите и... трябва да поснимаме малко тениски. Между другото, в Нова Загора намерих студио,
което е съвсем отскоро и всъщност ще снимам там. Супер ме улеснява това нещо. После ще взема децата от градина, защото трябва да снимам и тях с новите отделца, които ще виждате в това видео. Нямам търпение, измислихме ги заедно с Йоана. Двете сме правили дизайна, така че се надявам да ви харесат. Отделцата са много готини, сладички, детски, с персонализация. Така че ще ги има на сайта на NJ Shop. Вижте ги в това видео. Сега ми пожелайте успехи, да не успеем да ги снимаме тези прословити отдела, защото акъла ми не стига как трябва да се снима това нещо. Просто не знам. Много сериозен транзишън, много бърз. Снимахме всичко, успяхме да снимаме и отделцата. Аз много се притеснявах как ще успеем да ги снимаме. Вече съм вкъщи, пека риба в ерфраера и правя бутерки. Защото децата са гладни, трябва да ги нахраним, малки и големи. Ерфраера, между другото, ми е затрупан в момента с някакви неща. Но като цяло това за мен е най-добрата покупка. Бях се насочила да си взимам косори. Обаче никога не ме разобеди, защото имам ерфраер, който беше развален. Всъщност той го поправи. И ми каза, че само ако не мога да си поправя ерфраера на Philips, тогава да си купуваме косори. Но въпреки това той успя да го поправи. Така че бих казала, че това ми е най-хубавата покупка. Най-използвания уред в къщи. Буквално всичко правя в него. Сега се пече сьонгата вътре, правя бутерки с сирене, използвам бутер тесто и вътре слагам сирене. Общо взето децата много ги обичат, с домашно сирене и с домашно краве масло, което Николай и баба му правят. И аз мога да го правя, но просто видяхте ежедневието ми какво е. Само масло и сирене не съм почнала да правя, но когато имам свободно време, много обичам да правя. Особено кисело мляко, става много вкусно. И какво? Да, общо взето това е. Готвя. Започваме, защото имаме много неща, които трябва да направим. Така. Моя влог продължава, защо съм толкова бяла. Опитвам се да поръчам на децата комплектчета от Fashion Days. И след това, чакайте, че се загледах, след това отивам към Сливен, защото от Юск съм си харесала една етажерка, на която ще, мисля, че ви казах малко по-рано, на която ще подредя тениските. Днес пристигнаха всички опаковъчни материали и ще започваме да подготвяме PR пратките, които ще са предколедно. Вчера успяхме да снимаме отделцата. До края на седмицата чакам отделцата да бъдат при мен. Чакайте сега. И да, опитвах се да поръчам и едни свичери на Nike. Вижте колко ще ви разказвам. И се чудо, що ми отказали поръчката. Той явно най-вероятно единия свичер е бил изчерпан. И са ми отказали цялата поръчка. Вчера успяхме да снимаме всичко и се надявам до края на седмицата всичко по сайта вече да работи перфектно, нещата да се изпращат в срок, да си върви рекламата, да вдигнем качеството, както разбрахте, на опаковъчните материали съответно и цените малко ще се вдигнат, защото към всяко нещо си има разход и за реклама, и за опаковъчен материал. Няма да бъде нещо драстично, но определено ще има леко така повишение на цените на продуктите и вече пускаме малко по-зимни неща, които със сигурност ще бъдат по-скъпи от тениските. Все пак, влезте, разгледайте, ще има много яки свичери. Надявам се и те до края на седмицата да дойдат като проба и да видя какво се случва с тях, защото ще бъде нещо, което все още няма в България. Надявам се да никой да ни открадне идеята. Сигурно така ще стане, де. И така, общо взето, дацит, отиваме до Сливен. До Сливен да взема етажерка. Да но се размина само с една етажерка, защото влезе ли в Юск, винаги става мазало. Когато нямаш уебсайт и имейл списък,
В това видео ще покажа и каква е разликата между различните социални мрежи и типове съдържание и ще дам примери как се използват. Да започваме. Съдържание. Хора, аз пристигнах, в Сливен съм и всъщност ето откъде ще взема екипчета горнища на Nike на децата. Има спорт вижан, точно където трябваше спрях. Казвам, че човек като манифестира и се насочи мисленето в една посока, те нещата се случват. Значи аз сутринта, цяла сутрин мисля, откъде да взема на децата горнища на Nike. Сигурно сега ще кажете, тая е луда. Простете, зодия дева съм. Но те имат екипчета с къс ръкав на Nike. И аз им търся свичери, отново от същата марка, защото все пак не може да е... Дори да не са Nike, просто да бъдат сини, защото клинчетата им, буските им са сини. Аз май ви ги бях показвала някъде. Та Sport Vision бях видяла детски, много яки. В сайта, надявам се тук да ги има. Така че сега ще вляза до Sport Vision, ще се вляза и в Юск. Апарата няма да го взимам, защото първо понякога в магазините се карат като снимам. Второ, ще носа 1100 неща, въобще не ми се носи апарат. Така че ако искате допълнително съдържание, просто ме последвайте в Instagram. Защото с телефона съм навсякъде и там снимам за Instagram. И така, let's go. После ще сглобяваме. Само искам да видя какво става. Столчето на Йоана е на предната седалка. Седалката е бутната до край. И така изглежда отзад. Две етажерки, бюро и още куп неща. Николета дойде само за етажерка, която струша 60 лева и платих 450 лева от фирмената сметка. Коле, не ме убивай. За да взема някакви неща за офиса. И все пак трябва да изглежда представително. Диван харесах. Коле, не ме убивай. Дивана по-нататък. И стола. Отивам да сглобявам с новия винтоверт на Николай. Не, всъщност, Николай, ти ще сглобяваш. Нямам да сглобявам аз пак. Ти ще сглобяваш. Така, хора, ние приключихме с сглобяването. Харесва ли ви? Да, да! Офиса ни вече е готов. Тан-тан-тан, тан-тан-тан-тан. Да, затова, че ни стачи направихме точно това бюро. Това бюро не сме никога правили. Това бюро си е сглобено от 120 години, но вече Николай ми сглоби бюрото. Стола, който стол също да, е стар. Да, но беше перфектна работа. Ще се донеса само масажора от вкъщи. Сгубихме рафчетата. Да, малко... вижте тази денска, ние продаваме тези. Да, имаме само част от тениските. Чичо. Най-страхотният Чичо. Тук имаме и за Вуйчо, имаме и за Леля, и за Война. Тук малко по... Лена? Малко по примитивен начин сме ги написали. Леля Роси. Леля Роси и Леля Изабел са ваши лели. А не бе на теб, който е Леля? На мен е Леля, аз нямам Леля. Аз имам само Войчо и Война. Да. И да, така, тениските, татко, майка,
не наспана мама, някои от зодиите, които имаме в наличност. Новите кутии са тук. Новите кутии, които ще изпращаме. Пратките. Тук са част от пликовете, в които всъщност до момента изпращахме, но вече ще изпращаме в кутии съвсем отскоро. Сега са в някакъв тестов период. Всички кашони. И така, много яко. Много съм доволна. Да, много има интересни неща. Искам да ви покажа. Много ми харесва. Искам да ви покажа най-яката ми придобивка ever. Ще си донеса принтера и ще си го сложа някъде. Ето тук принтера с листите. Това са ни флайерите. Какво е? За качалки. Флайерите ни изглеждат по този начин. А това са едни покани, за които все още нищо не съм ви казала. Но това са едни покани, които всеки един от нашите клиенти получава. Ще имаме поп-ъп базар, в който ще вземат участие даже няколко. Ще продаваме тениски. Виждате ли колко много тениски има? Да, между другото, поп-ъп базар ще може да си купите от нашите тениски. Ще участваме ние, Fitline, CLC и още един бранд, Yo Mama Fashion. И честно казано, нямам търпение. Даже знаете ли поема? Не наспана мама, не наспан баща. Точно така. Браво на тебе. Така че всеки, който си поръча от нашите тениски, получава безплатен вход. Добре, безплатен вход на това събитие, което ще бъде на 16 и 17 ноември. Съвсем скоро ще получите още информация за събитието. Ще бъде наистина премиум, много яко събитие. Мамо? Тези листчета, за да мога да знам какви тениски има по рафтовете. Защо са? Не са залепени. Ами защото малко примативно го направих така, ама днеска на първо четене това успях да направя. Искам още бана. Ще ми се купи едно чипсо. Така, хора, оставям ви, защото ние отиваме да се разхождаме. Да, ми ще ходим на тента, защото аз поискам. Да. И се купи. Но чуйте, аз ще я купя солет на сестра и на мен. Освен вижте. Вижте само сестра. Аз не съм съгласна да ядеш солет сега. Не, аз ще я купя. Аха. Ама на повеч! Мама ще купи. Оставям ви, защото отиваме на разходка. Че времето е много хубаво. Айде, чао за сега. Чао, утре пак. Да се видим. Не знам дали ще се видим утре. Може да ме последвате в Инстаграм, да си поръчате тениска. И ви пожелавам един прекрасен ден, независимост от това. Прекрасен ден или вечер, независимост от това, кога гледате видеото. Чао за сега. Имайте предвид, че това видео ще го обработвам аз сама, да много се справя. Добре, че малко съм позабравила как се обработва.